Ако имате болка във врата, парене или изтръпване на пръстите, трябва да погледнем брахиалния плексус. Брахиалният плексус е фактически съвкупност от нерви, които излизат от цервикалния отдел на гръбнак. Както виждате тук, имаме част от този плексус, но какво виждаме около него са фактически мускулите, които може да създават напрежение. Имаме предните скалени, които се закачат отпред за първото ребро. Това, което виждате тук, е фактически първото ребро на гръдния кош и това е една скалена, която се закача за реброто. Също така нервите минават зад тази скалена. Зад самите нерви имаме втора скалена и трета скалена. Разликата между тези две скалени е, че втората скалена, както първата, се закача за първото ребро, но третата скалена се закача за първото и за второто ребро, което понякога създава проблеми при дишане, понеже когато вдишваме, гръдния кош се повдига нагоре и в много случаи доста хора дишат с раменете тук горе, което не е добре. Това създава компресия във врата, което може да създаде симптоми на изтръпване на пръстите, стрелкаща болка по ръката и въобще симптоми по цялата ръка. Как създава симптоми по цялата ръка? Ако добавим и ръката към този модел, виждаме тези нерви, за които вече сме говорили. Лунарния нерв, медианния нерв и радиалния нерв. Тези нерви фактически започват от тук. Ако си представите, че това жълтото тук, тези нервни коренчета, които започват от цервикалния отдел тук, които съставят брахиалния плексус, са началото на тези нерви, които имаме чак тук долу към пръстите. Ако това е нещо, което вие не знаете и вие посещавате терапевт, който не ви го обяснява, трябва да смените терапевт.